Висент Карагерен, който доколкото разбирам от колегите е бил заявен за смяна от Емил Ценов и тази смяна ще бъде извършена. Последното действие обаче на Карагерен тази вечер срещу бившия му отбор ще остане като един от най-красивите голове през сезона в FBET Лига. Потърси изненадата Карагерен и очевидно това е неподготвен Кристиан Томов, който се връщаше назад и нямаше как да реагира по-добре. Публиката на Локомотив Пловдив изпраща с аплодисменти.